Студентски град сме. Човека идва. Ето току-що. Хареса си една бяла перо, още няма на бял, между другото. Абсолютно няма и да бъде на бяла. Гарантирано да го приключи, вече е закупена. Да купи си я. Със здраве да се кара безаварийно, само да снимаме машинката. Ето я. Дълга база. Адли. 400 автомат. Ще кара тук за София, Обеля, си ходи на работа с него, градски София. Абсолютно, за да може човека да си прави кефа. Така е, така да се живее, бе. То парите са за тази работа, да си купуваш висше удоволствие. Пари като вестници. Парите върват. Върват си като вестници. Само да имаш здраве, пари си изкарват. Здраве. Така че и кеф цена няма. Какво ти искаш, купи си го, защото накрая няма да вземеш нищо със себе си. Така е, бе, така е. Със здраве се кара безаварийно, пожелавам на цялото семейство здраве и така. Жив и здрав да е продавача, много точен човек. Мерси много. Ако си търсите АТВ-та, заповядайте. Студентски град, Джак на 11. Чао, чао. Чао, чао.